Венеция Ангова, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте. Здравейте. Разбира се, към темата за кое е най-голямото зло в българската политика ще се върнем малко по-късно в разговора, защото най-важната новина е определенето на състава на служебното правителство от определения Димитър Главчев. Сега той декларира готовност да осъществи приемственост в изпълнителната власт. Четирима министри от кабинета Денков осъществяват ли тази приемственост, госпожо Ангова, в служебния кабинет? Категорично няма приемственост. Това, което ние виждаме, е една оптична измама. Измама на политически инженери, които са положили екстра усилие да изглежда, че кабинетът е за всички. Това, което ние казахме още преди да бъде обявен кабинетът и заставаме за тази позиция сега, е, че ние не подкрепяме този служебен кабинет. Това е кабинетът на ГЕРБ ДПС. Само, че там, ако Калин Стоянов, който концентрира най-сериозните ви критики, и то не от сега, трима от министрите са също представители на кабинета на Николай Денков, а единият от тях е ваш партиен член, Георги Гвоздейков. Той сега, специално за Георги Гвоздейков да питам, той информира ли, всъщност явно е информирал ръководството на партията, но как обясни и мотивира желанието си да продължи в служебния кабинет като министър на транспорта, такъв какъвто беше определен от вас? Той беше ваш бивш депутат. Първо, искам да кажа, че аз съм член на изпълнителния съвет на партия Продължаваме промяната. Ръковод. И до мен не е достигало нито писмено, нито устно обявление или съгласуване на това Георги Гвоздейков да остане като министър в служебния кабинет. В нашия устав е записано в член 8.1 изрично, черно на бяло, че ако не бъде съгласувано с изпълнителния съвет такова назначение, включително в служебен кабинет, пак казвам черно на бяло, тогава съответното лице отпада автоматично. И това е принципен въпрос. И Гвоздейков го знаеше. Аз защо го казвам? Защото самия Кирил Петков по време на консултациите при президента каза, аз проведох един дълъг разговор с Георги Гвоздейков, т.е. подобен разговор е имало. А кога стартира тази процедура? Всъщност автоматично ли влиза в сила и той самоизключва ли се с присъствието си в служебния кабинет във вторник, най-вероятно, когато ще се закълнат? Или трябва да вземете решение да бъде изключен? Автоматично отпада, но смятам, че изпълнителният съвет ще потвърди неговото изключване, отпадане по съответния ред. Но то е автоматично. И още нещо искам да кажа, че това решение Георги Гвоздейков да остане в служебния кабинет е негово, а не е на Продължаваме промяната. Попитахте ли Кирил Вътев, който още миналата седмица изрази подобно желание? Защо смята да продължи да бъде служебен министър, министъра на образованието Галин Цоков, който, между другото, всички тези министри щяха да бъдат, и ако се беше осъществила ротацията, щяха да продължат да бъдат министри, нали така? Те не са наши партийни членове. Съответно, те не се подчиняват на нашия устав и нямам какво допълнително да добавя. Ваша квота е. Сега, добре, защо смятате, че присъствието на министъра на вътрешните работи Калин Стоянов е провокативно и израз на наглост, както го определи Кирил Петков? Само да се върна на предишното твърдение, че е наша квота. Не, не е наша квота. Не смятам, че има квоти. Видя се кой кого нали, представлява. Беше само ГЕРБ. Мария Габриел беше само представителя на ГЕРБ. Поне така беше през огромна част от времето на управлението на Николай Денков. Вашите партньори от ДСБ имаха Христо Хинков и Атанас Славов от Да България. Останалите... Добре, а вие видяхте ли господин Цоков да подаде декларация, че няма да участва в кабинета, който Габриел подаде без да съгласува с нас? Мисля, че това отговаря на въпроса, но нека да се върна на Калин Стоянов. Видяхме Георги Гвоздейков, който беше подал такава декларация, или се бърка? Георги Гвоздейков е взел решението си в последствие да продължи в служебния кабинет, да, и той няма да бъде член повече на Продължаваме промяната. Той продължава сам напред. За Калин Стоянов. Да не остане Стоянов, време. Наглост, израз на наглост и провокативно предложение описа Кирил Петков присъствието му в служебния кабинет. Защо? Аз съм съгласна. Съгласна съм с Кирил Петков и присъствието на Калин Стоянов наистина е провокация и смятам, че това е мнение не само на ППДБ, а на обществото като цяло, защото много добре помним побоите в София. Наскоро видяхме как той не желая да отговаря на въпросите на народните представители в парламента.
Тук можем да кажем, че нотариусът може и да е починал, но неговото наследство, негативно наследство, може би все още съществува и този министър не представи абсолютно никаква информация, която да бъде взета предвид. И не на последно място, чухме вчера премиера Николай Денков да казва, че главният секретар на МВР е бил под натиск да подаде оставката си точно от този министър на вътрешните работи. Сега това за вас не светва ли една лампа, че ако министъра натиска главния секретар да си тръгне и след това Главчев представя като алиби да не се оголи това министерство и за това да остане Калин Стоянов, събужда подозрения, събужда размисли. Направи ми впечатление обаче, че пък Живко Коцев не посочи източниците на този, както той го описа, морален и психологически натиск. Затова да ви попитам, вие убедена ли сте, че защитата, която давате на главния секретар на МВР, може да ви изиграе лоша шега? Ами ако има нещо, което го свързва последната акция в агенция Митници, нещо, което като версия изказа журналиста Слави Ангелов вчера в обществената телевизия, предполагам сте го видели. Нека да разделим двата случая. Първо, ако на някого се оказва натиск да подаде оставка, това не е редно. И това трябва да бъде назовано и е необходимо да се предприемат съответните мерки. Тъй, че на първо време, ако Калин Стоянов е оказал натиск на когото и да е, това е неправомерно, това е осъдително и това не означава той да продължи като служебен министър на вътрешните работи. След това ще разговарям, смятам, за госпожа Панкова. Разбрах на къде върви разговора, да. Но отново искам да заявя и да потвърдя ясно, че интересно кой стои зад Калин Стоянов. Кой отстранява главния секретар, така че министъра да запази позицията си в служебния кабинет. И това, което ми се струва е, че Калин Стоянов няма собствено мнение, а че копче, че е бутон, но не на телефона на Борисов, а като че ли на Певски. И има политическа закрила, вероятно. А защо изобщо още преди 9 месеца решихте да го предложите като министър на вътрешните работи? Той беше определен като... Той беше назначен за директор на ГДБОП от вашия министър на вътрешните работи Бойко Рашков. Защото по време на периода, в който той беше министър, многократно, и аз вече изброих, случаите, а вярвам, че те са и много повече, той хвърляше петна върху биографията си. Тя е изпълнена с негативи, а той до ден днешен не може да обясни защо това е така. Ние снехме доверието си отдавна, преди 5 месеца. Бихте ли дали пример, например, за негативите, освен побоите в София? Да, в София. Отказа да отговаря пред Народно събрание. Евентуалния натиск към главен секретар, към което и да е длъжностно лице. Ми вие представете си, аз представлявам 25-ти МИР. Ако това се случва към главния секретар на МВР, какво се случва в 9-то РПУ и към редовите разследващи полицаи? Това е симптом на един голям проблем. Сега, за да ни остане време, все пак, как си обяснявате ареста и продължаването на мярката за неотклонение на Петя Банкова, шефката на агенция Митници? Като че ли и признанието от главния секретар Живко Коцев, че в неговия офис и в неговия дом са извършвани процесуални действия, той не уточни за какво са те. Виждате ли връзка между двете събития? Не мога да преценя дали има връзка между двете събития, защото нямам достатъчно информация. Тепърва ще се разплита случая и всеки ден следим актуално какво вие медиите споделяте към нас. Това, което ми се струва, е, че прилича на атака на нереформираните служби към реформите. Ние заявихме още на 20 февруари, че искаме да правим промени в начина, по който работят службите, защото по-настоящем те се използват като бухалка. И сега предстои да видим това случай на бухалкова атака ли е или не. Изказвате съмнения относно честността на предстоящите парламентарни избори. Калин Стоянов обаче казва, съпредседателя на
Продължаваме промяната Кирил Петков, искаше да сложи един от моите заместници като шеф на оперативния щаб за изборите. Смятате ли, че това и как го оценявате като желание да се гарантира честността на изборите или опит да се повлияе? Говорим за Кирил Ценкин, заместник министър на, на вътрешните работи, който преди е бил близост свързан с охраната на Кирил Петков. Аз не мога да коментирам конкретния случай, но мога да заявя, че основната задача на служебния кабинет, наистина, както вие споделихте, е честния вот. И тук идва още повече тежеста и важността на Министерство на вътрешните работи и Министерство на електронното управление. Защото Министерство на вътрешните работи трябва да предотврати купуването на гласове и да осигури необходимите защити, така че да имаме наистина честен вот, който е реален. А Министерство на електронното управление отговаря за това да се преброи правилно този вот. Тъй, че ако ние имаме министри, които са с спорна биография, това създава проблем. Необходими са ни наистина министри с кристална биография. Говорите и за бъдещия служебен министър на електронното управление, Владимир Мунтров, който като заместник министър на електронното управление е назначен с подписа на Николай Денков. Да не говорим, че Александър Йоловски е приближен, хайде така да използвам, на Божидар Божанов, вашия коалиционен партньор от Демократична България. Как ще обясните и на вашите критици, бивши некоалиционни партньори и сега опоненти, че протестирате срещу себе си, видях тази, сами срещу себе си, срещу Йоловски, който избрахте вие, срещу Калин Стоянов, който беше назначен? Най-явно се вижда един човек какъв е, когато той е в действие. И с времето и с тези 9 месеца видяхме, че не всеки е такъв, за какъвто се представя. Ние имаме принципен проблем с хората, които обезвредиха електронния машинния вот. И това е наше становище, откакто съществува партията и коалицията. Аз не смятам, че има близост между когото и да е Божидар Божанов и Йоловски или Мундров. Тук ние отправяме критика към това, че бе извършена безумна акция, така че на всяка цена да няма машинно гласуване на предходните избори. И това е принципната ни критика към Мундров. Добре, сега много бързо, защото времето ни тръгва да приключва, но ми е много важно този призив на Румен Радев, който призова служебното правителство да направи одит върху дейността на финансовото министерство. Освен това, не ви ли притеснява и темповете на разходите, които беше предприел кабинета Николай Денков в последните няколко дни? От ГЕРБ мисля, че ги изчислиха на 2 милиарда за един ден. Не ме притеснява изобщо. Защото е нормално българското правителство да реализира държавния бюджет. Не е нормално Народно събрание, и тук визирам ГЕРБ и ДПС, да иземат функциите на конкретни министри. Видяхме го с енергетиката, видяхме го с финансите. Как така ти казваш на един пилот, хайде, закарай тези пътници до Брюксел или до Виена и после му взимаш самолет? Как министъра на финансите да си върши работата, ако той няма как да реализира държавния бюджет? Това е пълно безумие. Ще отидете ли на тази среща, на която ви припомни Румен Радев при излизането на вашата делегация от консултациите, че можете да се видите със служебния премиер и да поискате някои от предложените министри тогава да бъдат премахнати? Ще се срещнете ли с Димитър Главчев до вторник? Не мога да говоря от името на нашата партия, на нашата коалиция, но смятам, че Кирил Петков заяви ясно нашата позиция и тя е, че ние не подкрепяме този кабинет на ГЕРБ ДПС. А как трябваше да изглежда този кабинет, госпожо Ангова? Не служебен, а редовен. Редовен реформаторски. Сега, за злото да ни остане време, защото са много симптоматични репликите за най-голямото зло. Как ще отговорите на Пеевски на неговия въпрос, кога беше зло Пеевски, когато ДПС бяха необходими като гласове за приемането на промените в Конституцията, когато трябваше да се осигуряват и други мнозинства. Бойко Борисов пък припомни приноса му за разрешаване на блокадите с енергетиците. Кога беше зло Пеевски? Пеевски винаги е зло. И аз заставам за думите на Денков. Страшното обаче е неразривната връзка между ГЕРБ и ДПС.
И това ние разбрахме, когато направихме сглобката или първата ротация. Тогава разбрахме, че покрай ГЕРБ получаваш бонус, нетърсен и неискан, ДПС. Ама не чухме да се противопоставите прекалено много, защото в крайна сметка Конституцията беше приета с техни гласове, нали така? И след това всичко се счупи, защото те решиха, че няма да правят реформи и след това започнаха да си играят отново в порядъка на статуквото и смятаха, че ние ще си сведем главите, но ние не го направихме и излязохме с меморандума и казахме на нашите избиратели, че ние наистина се борим за тези реформи. И сме ги описали едно по едно и в службите, и в регулаторите, защото това е следващата стъпка на развитие. След изборите виждате ли бъдещо управление съвместно с ГЕРБ СДС? На този етап не мога да отговоря, но смятам, че докато Певски танцува фламенко с Борисов, това няма как да се случи. Образно си го представих. Не знам... Добре, както и да е. Последен въпрос... За Благовест Георгиев да ви го питам. Това е общинският ви съветник от Продължаваме промяната, който катастрофира тази нощ. Избягал е от местопроизшествието. Призован е да подаде своята оставка. Има ли какво да добавите по тази тема? И тъй като проблема е всъщност, че той и преди е имал проблеми с шофиране под влиянието на алкохол. Защо е бил изобщо номиниран за член на Транспортната комисия и Пътна безопасност? Аз не бях запозната, че той е имал предходни произшествия и смятам, че е абсолютно недопустимо и смятам, че оттеглянето на доверие към него е правилната посока. Добре, благодаря. Това благодаря. Беше Венеция Ангова, депутат от Продължаваме промяната. След малко тук влиза Христо Гаджев от ГЕРБ СДС.